Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Преди година, на 7 октомври, Хамас нахлуха в Израел и без съпротива взеха повече от 250 заложници. Защо по този начин започна новата стара война в Близкия изток? Мой гост е международният анализатор професор Владимир Чуков. Но преди това ще говоря с кандидата за депутат от Продължаваме промяната Демократична България, Калина Константинова. Тя беше и вице-премьер по ефективно управление. Добре дошли. Добър вечер и благодаря за поканата. Госпожо Константинова, продължава ли промяната и в каква посока? Как ще се случи тя? Абсолютно продължава и това, което сме заложили в нашата програма, е надграждане на най-успешните мерки, които сме реализирали в последните 3 години. Изключително важен е разговор за това да запазим траекторията и начина, по който се случва икономическото развитие в България и надграждането на доходите на хората. Това, което е наша цел, е ако запазим същия темп на растеж на доходите, през 2027 година минималната заплата да бъде 1000 евро, а средната 2000 евро. Много е важно да продължим разговора и в кампания, се надявам, че ще го водите и с другите партии, за това най-сетне антикорупционното законодателство да бъде прието, а най-сетне да има начин в България корупцията по високите етажи да бъде разследвана. Но не само тази, която се е случила в последните години, ако има такава, а за всички управления и за всички хора, които са били на власт. Тоест искате ревизия от 90-та насам, така ли? Не. Това, което искаме, е същото законодателство, както е в цяла Европа, по европейска директива, за това сигналоподавателите да бъдат пазени от закона и те да могат да подават сигнали за всички, които са управлявали тази държава. Законопроекта, който ГЕРБ бламира и ни го върнаха от Европейската комисия и с който блокира в момента парите по плана за възстановяване и устойчивост и на който висят няколко милиарда, както знаете. Най-важната част от нашата програма извън неотстъпването от антикорупционните мерки е балансираната инвестиция между инфраструктура и най-ценния капитал на държавата. Хората, нейните деца. Затова в програмата си сме заложили надграждане на много от мерките, които пожънаха успех в последните години. Например, данъчни облекчения, които заварихме на 60 лева, дигнахме ги 10-кратно на 600, сега със следващия бюджет, който трябва да приемем в първите 2 месеца на 51-то Народно събрание, те да станат 1200 лева на всяко дете. Тоест, ако едно семейство има 2 деца, е нещо като необлагаем минимум. Нещо, което ще помогне на младите семейства да отглеждат своите деца. Но най-важната политика е за това да запазим тази траектория на растеж и да инвестираме в мерките, от които не се краде лесно. Защото от магистрали, инфраструктура се взимат комисионни, случва се корупция. А когато бюджетът е балансиран, когато увеличиш пенсиите, това облекчава всичките тези пари, отиват в джобовете на хората, а не отиват в комисионни, от тях не може да се открадне нито лев. Нито в данъчни облекчения, нито в вдигане на майчински. Така че това е нашата мисия, да инвестираме в хората, в най-ценния капитал, който нашата държава има. Всичко, което изброихте до тук, звучи много добре. Въпросът, имате ли формула как да бъде постигнато? Тоест, каква коалиция бихте направили, какви компромиси бихте направили, за да се случи всичко това? Огромното ми желание, ако трябва да водим откровен разговор, е да разделиме двете теми. От една страна, защото те ще се движат паралелно в следващия парламент. Тоест, от една страна, докато се водят преговори за правителство, ние ще трябва да приемем бюджет. Това, което искаме да заложим в бюджета, знам, че много пъти ни обвиняваха как ще фалираме държавата, но този месец, т.е. преди 2 месеца, се оказахме шампион по най-нисък дълг в Европа и нищо не фалирахме, въпреки така пропагандните твърдения на всичките ни опоненти. Така че всички мерки, които сме заложили... Все пак се увеличава. Но оставаме шампион по най-нисък дълг от 22% и цяла Европа ни аплодира. За това, което исках да кажа, е, че много ми се иска да чуя и от другите партии какъв е техния план, защото ние искаме да направим инвестиции, които са свързани с най-вече с младите семейства. Увеличаване на данъчните облекчения, както споменах. Пълно изплащане на втората година майчинство, ако една майка реши да се върне обратно на работа, за да можем хем, знаете, че безработицата в България е страшно ниска, бизнеса да получи квалифицирана работна ръка и да стимулираме майките да се върнат обратно на пазара на труда, но да не ги санкционираме за това, че са решили да се върнат на работа и да плащат данъци. Това са много интересни мерки. Ще говорим специално за тях. Кажете обаче, имате ли формула как да се случи това? От това, което бихте ли подкрепили правителство на първия? И ако ГЕРБ са първия, имате ли червени линии по време на разговорите с тях?
Всъщност, от това, което аз чувам от останалите партии в последните седмици в кампанията, ние сме единствените, които имат план. Което не е изненада, защото ГЕРБ се провалиха 4 пъти да формират кабинет, докато ние трудно, но успяхме 2 пъти да формираме такъв. И имаме ясна формула, и това е да се излъчи един независим премиер, който да не бъде свързан с нито една партия, да бъде икономист или юрист, някой с безупречен авторитет, който, въпреки че не се е инвестирал в това да бъде част от политическия живот до момента, има целия капацитет да изпълни една пълноценна програма с грижа за хората. Да, обаче той чия програма ще изпълнява? Ще изпълнява програмата на партиите, които решат да го подкрепят. Всеки значи, от нас смятам, че да трябва независим. Да даде приоритетите си. Ще трябва да се съобрази с тези 2 или 3 формации. Да. Разбира се. Каква свобода бихте му дали на този човек да работи? Бихме му дали свобода да изгради една програма, за която да, има червени линии, които не бихме прекрачили. Тоест няма вариант, в който ние да се откажем от законодателството, което сме заложили в плана за възстановяване и устойчивост. От това да се приеме закон за личния фалит, за да може 1 милион българи най-сетне да се освободят от тормоза на колекторските фирми, свързани с Пеевски. За това да се разследват, да се пазят сигналоподавателите и да се разследва корупция за всички години на всички управления, които са били до момента. Тоест, това са неща, от които няма как да се откажем. Не само защото ще загубим милиарди от Европа, но и защото това е пътя да вървим напред, а не да седим зациклили в настоящето. Да, обаче вие за това тръгнахте на избори. Защото не се разбрахте по тези 3 закона ли колко останаха да се приемат по плана за възстановяване, както и по съдебната реформа. Да, и надявам се, всички си дават сметка, че не само ние няма да отстъпим, но това е европейската линия, това е европейска директива, това е нещо, което има във всяка европейска държава. Ако искаме България да е нормална европейска държава, ние трябва да приемем това законодателство и не може просто да кажем, о, простено е на всички до момента, дайте от утре ще вършим нещо друго. Не, всеки човек, който става министър, трябва да знае, че каквото прави, той ще бъде разследвано. Защо нас от Продължаваме промяната, аз съм била вицепремиер, мен не ме е страх да разследват всяко нещо, което съм направила. Абсолютно всичко. В момента закона, който приехме и ни върнаха от Европейската комисия, е затворен да може да се разследват само сигнали, които са подадени в последните 2 години. Тоест, нас не ни е страх да разследват нашето управление, но може би ГЕРБ е страх да разследват управлението на техния финансов министър, който е на списъка Магницки, финансовия министър, който беше 2 мандата. Тоест, ако се отърват от този страх и всички останали партии застанат за тези закони и решат да ги подкрепят и да не загубиме всичките милиарди от плана за възстановяване и устойчивост, които сме на ръба, тогава имаме общ разговор. Като честно да ви призная, моето желание би било ние да приемем тези закони още преди да започнат преговорите за мандат. Защото тези закони са минавали през парламента, усъкътени са били приемани и сега ние можем в рамките дори на 1 седмица да приемем всички тези неща, защото те чакат на трупчета вече 3-ти парламент. А защо не ги приехте в края на този парламент? Много добър въпрос. И аз на този отговор чакам да чуя, от останалите партии в тази кампания. Спомням си Бойко Борисов, който каза, не трябва да се бърза. А за къде се бавим? Аз разбирам. Знаете ли, ГЕРБ се опитват да ни държат на едно място. Държавата да не мърда. Всичко да си е както си е същото. И честно да ви призная, сигурно има много хора в България, които са напълно окей, ние да си седим на едно място. И ако има такива хора, нека те гласуват за ГЕРБ. Ние от Продължаваме промяната Демократична България, искам да придвижим тази държава напред. Искаме да видим нашите деца да живеят в един друг свят. Моето дете е първокласник. Аз искам да живея в свят, в който не спестявам от сега за това да го пратя да учи в чужбина. А знам, че той тук ще има един достоен живот, ще има възможности и ще получи качествено образование в България. В този смисъл, нашата визия е за това как вървим напред. Ако някой има визия как да ни държи на същото място, да направя друга коалиция, която не включва нас. ГЕРБ е по-скоро ваш опонент в тази кампания или по-скоро го виждате като партньор? И бихте започнали разговори дори преди изборите? Аз мисля, че е доста очевидно, че поведението на всички партии в момента е опозиционно настроено, да го кажем така. Точно за това смятаме, че един независим човек, една програма, която придвижва страната напред, би могла да обедини тези визии. Тоест, виждате го като партньор?
как да ви обясня? Вие ме попитахте преди малко дали ще подкрепим кабинет на ГЕРБ първия. Да. Това е смешна постановка. Това не е формула. Защото ако някой не е извоювал 121 депутата, за да си направи собствен кабинет, което господин Борисов никога няма да направи, а тогава какво ние да дариме депутати, за да им донадим до 121 да приемат кабинета, който си решил? Това не е формула, това е подигравка. Така че от тук нататък нека се води разговора и той е към другите партии. Ние сме предложили нашата формула, ние сме предложили изключително конкретно мерките, които искаме да заложим вътре. И тук разговора, който трябва да се води в кампанията, е какво обединение има върху тези неща. Имат ли нещо против да се направят лекарствата безплатни за дечицата от 1 до 7 години? Искат ли да подкрепят същата траектория на икономическо развитие, където доходите да продължат да растат? Искат ли и ще гласуват ли за антикорупционните закони и за закона също за личния фалит още на старта на този парламент? Това трябва да бъде истинският дебат. Ние се придържаме към същата програма и ще се продължим да се борим за тези мерки, докато те не бъдат изпълнени. И няма да направим компромис и да направим правителство, което да си прави някакви странични неща. Виждам, че предлагате много леви мерки, или поне така звучат. Разбрахте ли се вътре в коалицията? Всъщност, вие сте по-скоро лява или по-скоро дясна или някъде в центъра, ту на лявото, на дясно? Какво значи леви мерки? България мерки, е свикнала да... Това и БСП. Чудесно, ще се радвам да ги подкрепят. Но искам малко да сменим мисленето на хората. Защото по времето на управлението на ГЕРБ всички хора бяха държани на просия. Когато ние започнахме тази нова траектория на развитие, да вдигаме пенсиите, всички пропищяха, че ще фалираме държавата. Което не се случи. Не просто не се случи. България беше трета по най-малък дълг в Европа по времето на управлението на ГЕРБ, което е една чудесна дисциплина. Сега е шампион, номер едно, по най-нисък дълг. Което значи, че... има как да се инвестира в хората, да се инвестира в капитала, истинския капитал на държавата, балансирано с инфраструктурните проекти и държавата да върви напред. И тук искам само да обърна внимание, за да не следваме опорката за това, че всъщност ние искаме да инвестираме само в хора и в повишаване на доходи. Ако погледнем инвестициите в инфраструктура, по времето на целия мандат на Борисов 3, Министерството на регионалното развитие е отпуснало точно 153 милиона за 266 проекта. За краткото управление в кабинета Денков, за само 10 месеца, са отпуснати 2,5 милиарда, които в момента се разходват от общините, за над 1000 проекта. Тоест, тук не говорим да правим компромис с инфраструктурата на държавата, която е изключително важна и за нови привличане на нови инвестиции, и за развитието на бизнеса. Тук говорим, че трябва да има баланс. И също говорим за това, че ако се инвестира в мерки, от които не може да се краде, които са точно тези, които отиват в джоба на хората, облегчаваме техния живот, подобряваме техния живот и в бюджета има средства за това. Много сериозен фокус за нас в този бюджет и въобще и в кампанията е грижата за младите семейства. И едно от нещата, които видяхме, особено при вдигането на пенсиите, е, че всъщност, точно понеже жените на моята възраст реално, които се замислят да имат второ дете, които, за съжаление, в тези по-модерни времена по-късно имат деца, всъщност те са затворени в един сандвич, в който, докато плащат разходите на първото си дете, вече трябва да издържат между 1 и 4 и да подпомагат между 1 и 4 от възрастните си родители на това семейство. И всъщност техните разходи са толкова големи, че мисълта за второ дете е леко ужасяваща. Точно затова видяхме, че всъщност с подобряването на пенсиите и по-малката необходимост от това всяко дете да пазарува в края на месеца лекарства на родителите си, ние всъщност облегчаваме по-скоро бюджетите на младите семейства, отколкото толкова много на самите пенсионери. И точно в тази посока са и допълнителните мерки, които сме заложили в програмата и които искаме да изпълним в този бюджет, свързани с това да направим лекарствата с рецепта за дечица от 1 до 7 години безплатни, както видяхте, че направихме за възрастните хора, 400 лекарства, 56 от които безплатни за сърдечно-съдови заболяване, което облегчи бюджета на по-възрастните. Надяваме се поне в тази социална част да постигнете консенсус в парламента. Времето ни почти изтече. Вие отговаряхте за бежанците, когато бяхте вице-премиер, започна войната в Украина. Днес след обяд премиера Главчев инспектира съоръжението по границата с Турция. Отговорете ми, има ли капацитет България да приеме една голяма група мощен наплив от бежанци? Това, което е много важно да се каже, е, че в момента бежанска криза няма. Не знам дали си спомняте, когато
ни приемаха в Шенген, се създаде една чудовищна истерия, как от Австрия ще ни връщат бежанци и България ще се пръсне по шевовете, защото не може да ги приеме. Това нещо не се случи. Никога нямахме възможност да се върнем на този разговор. В момента се случва същото нещо. В кампания сме и се създава един уплах от хората, един стрес, който някой трябва да... Да, но има реален конфликт и има реална опасност. Това беше констатирано на КСНС. Да, разбира се, че е така, но огромна част от този трафик е транзитен. За сега, разбира се, че всички служби трябва да се стягат и да се инспектира всичко, което се случва, но като цяло в момента заплаха няма и не мисля, че хората има за какво да се притесняват. А има ли капацитет държавата или трябва да вземе някакви мерки още от сега да се справи с по-голяма бежанска криза? Ако не дай си Боже се случи, след малко ще питаме професор Чуков каква е вероятността. Най-важното е да се затегне контрола на границите. Това винаги е било най-важното и това винаги е било големия проблем на България. Добре. Разговорът ни приключи. Благодаря ви. Може да кажете номера на бюлетината и да се обърнете към вашите избиратели. Гласувайте за бъдещето на България с бюлетина номер 26. Благодаря ви. Благодаря. Желая ви успех. Останете с нас и след рекламите. Тук идва професор Владимир Чуков. Точно година след нападението на Хамас в Израел. Здравейте, тук е международният анализатор, професор Владимир Чуков. Добре дошли, професоре. Добре заварили и благодаря ви за поканата. Една година по-късно след нападението на Хамас в Израел, всички търсят някаква равносметка. Как така се случи, че всъщност Израел беше атакуван от най-слабия му враг и тази високотехнологична държава беше превзета от терористи с трактори? Какво се случва в първите часове, в които няма никаква съпротива? Защо? Ясно ли е вече? Мисля, че достатъчно приказахме първите, може би, седмици, ако не и месец, че практически никой не е вярвал, че тези хора ще направят подобно нещо. С течение на времето излезаха така шокиращи детайли. Но самият премьер-министър Нетаняху, въпреки че е бил предупреждаван, въпреки че му било казано, че тези хора готвят нещо, той общо взето не е вярвал, че тези хора са способни. Нека първо да кажа следното. Март месец миналата година Ислямски джихад бяха се ентусиазирали, започнаха да изстрелват ракети по посока на Израел. Тогава Хамас каза, ние не се интересуваме от това, ние няма да правим интифада, ние имаме добри отношения с Израел. И всъщност те са приспали по този начин влиянието или по-скоро вниманието на онези органи, които би следвало да се интересуват и които трябва да следят. Всъщност, каква е била тезата на Нетаняху? След като ние ги храним, те няма да ни нападнат. Тоест, да, те ще нападнат своите работни места. Вика, това няма как да стане. Вижте, някъде може би 60 хиляди, някъде казват 100 хиляди палестинци всеки ден минават от Газа към Израел. И те там работят и между другото заработват заплати, които са много по-големи, отколкото това, което могат да направят в ивицата Газа. И всъщност това е основната причина. Като нека да припомним, шефа на военното разузнаване буквално същия ден, той е на почивка в Ейлат. На 7 октомври миналата година. Да, той е на почивка в Ейлат, шефа на военното разузнаване. Шефа на Шабак, контрразузнаването. Абсолютно неподготвен. Те, между другото, постфактум си подадаха оставките, защото това са хората, които би следвало непосредствено да бъдат в течение. И, респективно, дори самите подразделения, които трябва да реагират. Ето, 6-7 часа практически няма кой да дигне хеликоптерите. Няма защо? Кой да реагира. Защо? Е, това е много странно. И до ден днешен няма отговор. Защо няма никаква съпротива? Тази високотехнологична държава не може ли да реагира? Не е до технология, в първия час? А въпросът е дали те са били на постовете си и дали те са повярвали. Нещо повече, това, което се разбра постфактум, е, че решението било взето в един много тесен кръг. Между прочим, това е кръг около Яхия Синуар, сегашния лидер на Хамас, който дори не е уведомил другите палестински организации. И всъщност какво се получава? Хора с едни булдозери отиват и сриват стената. И дори имаше едни карикатурни истории,
хора от другите палестински формации, качили се на двама на по един мотоциклет и яде навътре. Те стигат до 14 км навътре. И няма никаква съпротива. А ви казвам, никой просто не е очаквал, че тези хора ще го направят това. Добре, Нью Йорк Таймс написаха, че година по-рано израелските разузнавателни служби са имали подробен план. Какво се готви? Не са повярвали, да речем. Но има едни жени, които ги наричат очите на Израел. Млади момичета, които по границата имат единствената задача да наблюдават на камерите, ако видят нещо усъмнително, да докладват. И тези момичета започват да докладват. Разследване на BBC. Само, че никой не реагира. Никой не вярва на тях. Вижте, казват, фермерите се приближават до границата, слагат си клетките на птиците на самото съоръжение. Нещо, което е нетипично. Те са вършили всъщност разузнавателни действия. Нещо повече, 3 месеца преди този терористичен акт, Хамас са тренирали как да преминат... Тренират вземане на заложници. Да. Разбирате ли, 3 месеца и то те ги гледат, те ги наблюдават. И те не вярват, че всъщност това е тренировка за това, което ще извършат. Но на тези хубаво се обаждат 6 часа сутринта и му казват така и така. Общо взето, очевидно той е бил, да не кажа така, една много гротеска, едно гротеско сравнение, но той просто е бил супер изненадан. Той самия, между прочим, в течение на времето, когато се дигна голяма врява, когато се дигна голям шум, той трябваше да поеме някаква отговорност. Той каза, да, ние ще поемем, включително и аз. Само, че... Да, това е големия въпрос. Пое ли някой вината? Той как Нетаняху пое тази отговорност? Той просто беше инжектиран от ярост, инжектиран от това да се реабилитира. Т.е. да докаже, че това, което той направи, това, което той допусна, е било едва ли не някаква субективна грешка, нещо, което той е проспал, след като реално са му го казали. Спомням си един генерал, пенсиониран Брей Барак, буквално 8 месеца при този терористичен акт, влиза в негови кабинет и му казва, израелската армия не е готова да се справи с терористите от Хамас. И почва да му обяснява къде са пропуските, какво трябва да се направи, каква е мобилизацията. Той стои го гледа и му казва, вижте това, което приказвате, нали, така и така. И той се оказа, че тези хора, които са ангажирани, които са били ангажирани със сигурността на Израел, са били много по-добре подготвени, отколкото тези, които са били в момента на служба. Имаше невероятни критики. Направо имаше... Дори BBC казва, че те дори не са били въоръжени, войниците, които са били по границата. Казали са им, когато е трябвало сутринта в 6 часа да тръгнат по граничното съоръжение, да се забавят. Много странни, изключително странни знаци. Ви казвам, той не вярва, че хора, които работят в Израел, ще си нападнат работните места. Ето това е логиката, която всъщност се обяснява всичко, което с вас говорим в момента. Защо е проспана? Наистина няма логика тези хора да нахуят, но пак ви казвам, решението е взето много в много тесен кръг, но все пак се откриха и някои други детайли, постфактум, всъщност, което запали тази война в момента. Ако си спомните, войната, тези удари между Израел и между Иран, започнаха с ликвидирането на един ирански генерал в посолството на Иран в Дамаск, генерал Захиди. Постфактум, това стана преди може би около 3 месеца, ако не и повече, от Техеран се произнесе един говорител на една от партиите. Всъщност в Иран няма партии, но нещо като политическо течение, което е близко до сина на Али Хаменей, който казва, че генерал Захиди е всъщност плановик и човека, който е натиснал така копчето за атаката на 7 октомври. Тоест, до този момент Иран абсолютно отричаше каквото е да било участие. Че те едва ли не по телевизията са го видяли. Между другото това го твърдеше и Хасан Насралла. Ние видяхме по телевизията. Оказва се, че това просто са блуфове. Яхия Синуар всъщност реално е мобилизирал неговия най-тесен кръг, за да могат тези хора да тръгнат напред. Така че тези оправдания някак си не върват. След постфактум се разбра. Какъв е отговор на въпроса? Кой първи започна? Повечето очевидно 7 октомври. 7 октомври такъв терористичен акт. Пак ви казвам... Кой има интерес от този конфликт, от възпламеняването на тази говорили нова сме стара неоднократно. Война? Вижте, тук са заложени два антагониста. Два антагониста, които не могат да живеят заедно. Няма как да живеят заедно. Ето, вчера имаше една много интересна дискусия в една от арабските телевизия.
на Арабия Саудитската, което казва хората, експертите между другото, се съгласиха с следното, че Иран и Израел имат една консенсусна точка. Това е, че и двете държави не искат да имат палестинска държава. Не искат да имат палестинска държава. Въпросът обаче, какви са техните представи? И ето аз ще повторя моята теза. Тук имате сблъсък на религиозни виждания, религиозни схващания. Центъра, на който е Йерусалим, или Израел се явява нещо като плацдарм. Като плацдарм. Имате една огромна религиозна маса, наречена християнски националисти, която се явяват последователите на Доналд Тръмп. Това са евангелистите. От другата страна имате теократичната държава с молите, която практически взаимно изключват съществуването на от една страна на държавата Израел, а също време от другата страна евреите. Тоест, евангелистите казват, евреите са ключа към завръщането на нашия Месия Исус Христос. Ние трябва да ги защитаваме. Ние трябва да ги покровителстваме, защото чрез тях ще дойде Месията. Доналд Тръмп, спомните си какво каза на един предизборен митинг. Гласувайте за мен сега, за да не гласувате след 4 години. Респективно, другата страна, тази теократична държава, Али Хаменей, според Конституцията на Исламска република, управлява в отсъствието на Махди Монтазар, т.е. очаквания Месия. Така го пише. Ако Месията се завърне, той тя си отстъпи поста. Кога ще завърне Месията? Когато те разрушат държавата Израел. Сега там има едно пророчество. И на площад Палестина в Техеран има голям екран, който следи, отброява, обратно броене има кога ще изчезне държавата Израел, защото Хаменей е направил такова пророчество. 15-та година, казва, след 25 години държавата Израел ще изчезне. Това е такова вярване, много силно религиозно вярване. Това е месианските виждания на джафариците, разбирате ли? Значи, държавата Израел в момента, който бъде разрушена, се връща очаквания Месия. Това е Мохамед Аскар. Това е 12-ти имам. Затова те трябва да се борят за това нещо. Те трябва да способстват тази държава да изчезна. И затова те си правят тези мрежи. Създават Хамас, създават Хизбула, създават шиитските организации в Ирак, създават хутите, само и само да ги задушат. Разбирате ли? Какви са анализите сега? Израел в правилна посока ли се движи или по-скоро Нетаняхо ускорява създаването на такъв огнен обръч, ще го наричат? Вижте, той иска да разчупи, както той нарича, тази пайжина, която просто е фанала за гушата държавата Израел. Вчера имаше едно изявление на Херци Хелеви, шефа на генералния щаб на Израел, че практически военното крило на Хамас е разбито. То вече не съществува. Из един касам. И респективно те тръгнаха на север. И ето тук имаше един много интересен детайл. Нали не може да сравнявате Хамас с Хизбула. Хизбула е част от Иран. Там са инвестирани всяка година по 800 милиона долара. Самата организация е създадена още 82-а година в долината БКА от Пазарани. Нямаме време да навлизаме вътре, но 80-те години, 90-те години всъщност се водеше един дебат вътре в самата партия, дали те да бъдат последователите на Улята Факих, попечителството на юриста Богослов в абсолютната форма, такава както е създаден от Хомейни, или да бъдат иранската форма, такава каквото иска Али Систани. Тогава наделя иранската форма или Хасан Насралла. И затова те се превърнаха в две крила. Едно военно и едно политическо. Само, че политическото открадна Ливан. Те практически владеят държавата. И ето тук, всъщност, тръгвайки на север, имаше едно обращение на Нетаняху, което казва, обърна се към иранците и каза, Иран скоро ще бъде свободна. Много по-скоро, отколкото някои предполагат. А днес Иран отговори да внимават, защото ние ще отговорим подобаващо. Времето изтече. Кажете накрая, днес премиера инспектира границата ни с Турция. Има ли основание за това? Има ли опасно скоро да тръгне голяма бежанска вълна? Значи, за съжаление, има такива обективни предпоставки. 1 милион са напуснали своите домове в Ливан. Част от тях отидаха в Сирия, въпреки бомбардировките по сирийско-ливанската граница. Но, общо взето, нищо те знаете. Огромна част от тези хора са вече в териториите на Кюрдската автономия.
А оттам сме писали, аз самия съм писал хиляди статии, къде са коридорите, така че през Турция и пристигат в обедованата земя Европа. В Европа откъде ще минат? Огромна част. Но дай Боже, дай Боже, нали, като всеки един нормален човек, считам, че все пак трябва по някакъв начин да се договорят и тази касапница да спре. Но нека да си кажа, не съм оптимист на фона на това, което виждам в момента. Дай Боже, тази касапница да спре, защото ще има много лоши последствия не само за региона, не само за нас, Балканския път на бежанците, но и за целия свят, може би, ако се включи ядреното оръжие. За съжаление, тези хора, които пристигат, те са и натоварени с едни радикални идеи, които вече просто ни много трудно могат да се контролират. Погледнете нашите съседи сърбите, погледнете и косоварите. Там някак си поради липса на Европейски съюз, поради липса на НАТО, нямате такава система за сигурност. А те са наши съседи. Така че, ето, това е тема за размисъл, особено на хората, които се занимават със сигурност в България. Така е. Темата 7 октомври ще продължа в още дълго време да зомнем анализаторите, така че ще продължим да говорим. Благодаря ви. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.